В днешното видео ще ви покажа стречингите, които правих, за да се науча да правя шпагат. Оставя съм само най-есенциалните стречове, разтягания, които помогнаха на мен да си направя шпагата през няколко години. Тогава се натиснах няколко седмици да ги изпълнявам консистентно и в крайна сметка успях да направя шпагат за 1-2 месеца, може би. И от тогава мога да правя шпагат, просто не съм се разтягва толкова, че да се подобря на него, но все още си го мога. Ще започнем с малко по-динамична загрявка, тъй като не искаме да влизаме в много дълбоки разтягания, без въобще да сме загряли сухожилията, костите. И ще започнем първо с единия крак и после с другия. И започваме, даваме напред и назад. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Не се опитваме да стигаме лимитите си тук, просто се опитваме да отворим таза. Така, сега даваме напред и стържаме в тази позиция. Трябва да го усещате в дясния крак, конкретно в случая при мен, тук в хип флексорите. Не дейте да се напъвате твърде много, това просто ще стресира тялото ви и ще ви накара да бъдете още по-стегнати. И не забравяйте да дишате през цялото време, аз ще ви го напомням постоянно, защото е изключително важно. И понякога, когато стречваме, забравяме да дишаме, което отново кара тялото ни да се стресне и да се стяга. Сега даваме назад, като флексваме кракът си и се опитваме да държим гърбът си изправен. Дишваме, издишваме, се опитваме да стигнем малко по-додолу. Сега даваме пак напред, обаче този път даваме ръцете си, т.е. лактите си на пода. Ако това е твърде трудно, може да го правите така и да гледате напред. Трябва гърдите ви да сочат напред, енергийно да гледате напред, но ако ви е твърде лесно, то може и да се наведете за по-дълбок стреч. Може да намерите малко движение в предния крак. И преминаваме към гълъб. Не знам наименованието на тази поза на български, но гълъб е много близък до шпагата и изключително много помага да свикнете с шпагата. Продължаваме с другия крак. Започваме отново с динамична загрявка за десния крак. Дишваме, издишваме. Дишваме, издишваме, се опитваме да стигнем малко по-додолу. Малко по-додолу. С всяко следващо движение хубаво е да правим както статични, така и динамични разтягания. И задържаме с десния крак отпред.
Опитваме, за да усетим разтягане ето тук. Даваме назад, отново държим гърба максимално изправен и с издишването се опитваме да стигнем малко по-надолу. Може да правите и леки пулсирания. Това е също добър начин да намалите напрежението и да стигнете до по-дълбок стреч. Флексваме кракът си, за да разтегнем по-добре задното бедро. Даваме отново напред. Наведени или с прави ръце. Това са двата типа движения, които са най-важни за шпагата. Да разтегнем задното си бедро и хип флексорите си. И това са двете основни движения, които трябва да правим, които всъщност ще разтегнат двата мускула, които са отговорни за шпагата. Продължаваме с гълъбче. Дишаме и издишваме. Окей. Преминаваме към... Това се нарича пеперутка. Може да се наведем малко. Издишваме и се навеждаме, като се опитваме пак държим гърба си максимално изправен. Окей. Сега разтваряме двата си крака и ги сочим навън. И сега ще опитаме да направим шпагат. Не се притеснявайте, дори да не можете да правите шпагат, докъдето можете. Важното е да упражняваме шпагата, защото ако не упражняваме самото действие шпагата, колкото и разтягания да правим и за предното, и за задното бедро, то ние пак няма най-вероятно да успеем да направим шпагат, така че е добре да опитваме да правим шпагат, да видим докъде сме стигнали и да задържаме докъдето най-можем на шпагат за поне 30 секунди. Като цяло всеки стреч е добре да се държи поне 30 секунди. Аз в момента спрях таймера, тъй като тук може сами да прецените колко да държите тази поза, но поне 30 секунди е добре. Като начин, по който може да бързо да увеличите способността да правите шпагат, е последния начин. Свиваме кракът си, държим така около 6 до 10 секунди, давам малко по-надолу на шпагат, държим така за 5 до 10 секунди
Отново свиваме предният си крак. Държим по същия начин. Може дори 20-30 секунди. После спускаме малко по-надолу отново с дишане и издишване. Пак свиваме. Издишваме и се спускаме малко по-надолу. Като по този начин всъщност най-бързо ми подейства за това да направя шпагат. И другия крак, тъй като, въпреки че правя това видео, аз самата не мога да правя шпагат с другия крак все още, тъй като просто много неглижирах шпагатите в последно време, но съм се решила да се стегна да мога да направя и с другия крак. Отново, първо го флексвам, после го разтягам, като друго нещо, което може да направите, да вземете два стола между вас и да ги използвате за опора. Също може да използвате и възглавничка, няколко възглавнички, с които по-бързо да стигнете до шпагат. Като както виждате, не съм супер далеч, но не съм и супер близо. И ако наредите няколко възглавнички една върху друга, по този начин много лесно може да се научите да правите шпагат. Задържите в 30 секунди в тази позиция, следващия път пак и така няколко пъти, докато вече не можете без горната възглавничка, намалявате възглавничките и постепенно ще свикнете да правите шпагат. Просто имайте предвид, че отнема време. Може да правите този стретчинг всеки ден или 3 до 4 пъти в седмицата за максимални резултати. Като вече в частта, в която упражняваме шпагат, може да спрете видеото и да си го правите сами, но тези стретчинги, които ви показах, които са напред и назад, са изключително полезни и ефективни. Просто трябва да ги изпълнявате редовно, защото ако правите стретчинг веднъж в месеца, то няма как да очаквате да направите шпагат. Може да ви отнеме няколко седмици, няколко месеца, но пък е забавен и интересен начин да се мотивирате да правите стретчинг след тренировка, което е изключително полезно за вас. Така че да, последете си това видео след следващата си тренировка и ще се видим в следващото видео.